Маринова да връчи наградата. Заслужава наградата да бъде връчена от една толкова елегантна дама. Заповядайте. Освен да ви благодарим за големия принос, който ви даде в живота на града, това да обединявате творците, да ви пожелаете Драги приятели, приемам тази награда като награда към Клуба на културните дейци, защото просто не мога да ги разделя двете неща. Тук е и моята съпруга. Тя знае, че дали съм бил тук или не съм бил, но ако не съм бил, само физически не съм бил. Клуба е, това е моят живот. Аз съм написал книги и там в книгата го има това нещо. Гост съм, че съм могъл да допринеса с нещичко, Клуба да премине през трудни изпитания, защото имаше такива. Имаше заповеди да бъде изхвърлен в старото му помещение, правилно са алтернативни клубове и така нататък да ви изброявам. С помощта на много други хора, защото човек сам нищо не може да направи, това всички го знаем. Но ето е тук в момента Весела Димова, поетеса, аз казвам поетесата, защото тя е като лекар, изключителен човек, но като поетеса, не аз, другите му казали, че тя е от световен ранг поетеса, но тя е в това ръководство. Без нея аз не правя, ще посъветвам да ми яде съвет, когато трябва да правим нещо, дали е правилно, дали не е правилно, ще получим резултат. Мисълта ми е, че човек сам не може, но ако той не е зареден с енергия, ако той това, което прави, не го прави с любов, резултати няма да има. Затова казвам, че приемам тази награда като награда и към клуба, с който е свързан целият ми живот, а на всички, които са допринасяли към клуба. Това дори и тези, които са пречили, защото им пречили, понякога е стимул за повече да работиш, тя те стимулира. На всички, които посещават клуба всеки ден, тук идват да споделят своите мисли, тревоги, да прочитат своя стихотворение, да покажат своя картина. Това е смисъл на клуба, общуването. Аз искам да ви кажа, че когато създадох клуба в 1964 година, имаше един много талантлив режисьор в Плевен, Поли Спиров се казваше. И след известно време така, понеже правихме и такива компактни срещи по ресторанти, по заведения, но всички, по 150 по 200 човека се събирали, и Поли Спиров един път направи такова изказване. Ей, добре, че създадохте този клуб. Ние културните дейци се срещахме по улиците и се разминавахме като товарни камиони. Откакто създадохме клуба, ние вече се познаваме и общуваме. Ние сме едно общество. Това е общество на клуба, да е живо и здраво, по-дълго време и да ни помагат и тези, които го обичат. Благодаря ви.